Не съм ти враго, чувах често. Дали това беше върнатото ресто? Трябваше ли да кажа нещо? Думата завещание ли е вечно? Да, аз понякога съм с намерение гневно, но пък не дей, не ме разбирай грешно. Знай, и на мен не ми е лесно. Не е за мен живота в нашето село. Всеки тук си има дело и явно моето и твоето не се преплитат, за да ми казваш се, че не те разбирам. Обикновено лавирам, зависи от това какво от среща намирам. Ти твърдиш, че гняв ти сервирам, но пък на такава не ти приличам. Няма да се увличам, ще ти кажа, че не съм ангел. Знаеш, че съм добър слушател, понякога и писател, понякога ласкател. Хората ме напъсват и за мечтател, но не съм ангел, враг също не съм ти. Ето тук съм солидарна, не е характеристика обичайна. Да се брои ли тогава зено кракна? Понякога сякаш съм безобразна. Имал си с мен няколко запознанства и до края на живота си да се запознаваш с мен, си мисля, че ще останеш вярването, че всъщност аз така и не разбрах. А ти толкова по какви ли не начини ми показа какво ли не. Или пък само едно нещо, но аз нали си го знам. Да се брои ли тогава зено кракна?